Здравейте, колеги! Днеска, след много перипети, строговане и фрезоване на тази планка и на този подвижен ограничител, успях да монтирам на струпчето краен изключвател, стандартен, който съм го вързал отзад към веригата на предпазителя на задния капак. Така че, когато машината подвижния супорт натисне, трябва да изключи. И сега просто искам да видя дали ще спира на едно и също място, което ще гарантира да не си чупя върха на ножа по време на, особено при строговане на резба, тъй като струпчето е с цифрова индикация. Ще видим спира ли на едно и също място. Това е много безопасно и удобно решение на електрически ограничител. Видях го от един много добър руски майстор и реших да го направя. За мен е удобно, тъй като няма да ми чупи върха на пластината, особено при резба ще спира на едно и също място. А сега да видим какво отклонение ще даде по цифрова индикация. Сега ще го пусна да се завърти. Ще приближа и ще зацепя, просто ще имитираме строговане. Сега би трябвало да спре и тогава ще занулим машината. Спря. Машината е зацепена. Симулираме нарязване на резба. И сега ще нулирам на тази цифрова индикация ми е ос Y. За да не отцепва машината при нарязване на резба, трябва тази планка да я махна, за да може изключвателя да затвори веригата и машината пак да тръгне, тъй като в момента е изключена. Затова така съм го предвидил. На предпазителя, на подвижния предпазител, си имаше само отворчи, просто съм използвал този отвор да направя планката да се движи. Просто ще я завъртя около болчето. Изключвателят се включи и по този начин вече мога да реверсирам машината. И ето как тръгна да се отцепи. Симулираме в момента нарязване на резба. Смятам, че на всеки ще му стане ясно. Изключвам машината. Завъртам се както трябва да бъде. Все едно подавам. Няма значение. И пластинката пак я връщам в изходно положение. Айде сега да видим ще спре ли където трябва. Спря в плюс 1/10,5. Смятам, че е съвсем нормално. Може да се направи малко настройка на самата пластинка, тъй като има малък луфт. И да видим как пак ще се държи. Задължително винаги се завърта пластинката,
Има малък луфт. Още от мерак, но да видим. Сега спря на минус 600. Значи това всичко е от регулировката на тази пластина, която дебела 10 мм, тъй като хода на е около 5 мм. Така че трябва да бъде по-дебела, за да може като се махне изключвателя да се включи. Смятам, ще си поиграя още малко. Просто трябва една допълнителна шайбичка и ще избегна това положение. Сега да видим. Все едно, че строговам без резба. Отцепих машината. Все едно, че строговам обикновен детайл при положение и да видим ще спира ли на едно и също място, като не се бута пластината. Сега само зацепвам. На плюс 30. Тоест, извинявам се, на плюс 300,5. Отцепвам, раздвижвам малко, пак включвам, все едно строговам обикновен детайл и зацепвам пак на него. Спря на минус 1/100. Направо идеално. Значи плюс минус 2/300 спира на едно и също място, което на мен напълно ме задоволява. И най-важното е, че по този начин ще работя абсолютно безопасно. Даже и нещо да се обърна, да не мога да реагирам. Машината ще изключи. Сега спря на плюс 400. Идеално. Направо перфектно. Малко регрот, т.е. една-две шайбички трябва да подложа и да се постигне малко. Сега от мерак, но смятам, че плюс-минус 400 за този ограничител е направо идеален. Благодаря ви, колеги, дано да съм ви бил в полза за тези малки струпчета. Прекъсва се само единия кабел, който е на ограничителя на капака. Това е.